Преди 20 години реших да дойда в Лондон в търсене на по-благоприятни възможности за професионална реализация и да създам един по-добър живот за моята дъщеря. Слезам от самолета с 500 паунда в портфела си и само с един куфър с дрехи. Не познавам никого тук и дори не мога да говоря английски. Аз съм просто едно момиче от работническо семейство, родено в Карлово и израснало в едно малко село до Карлово. Прекарвам известно време, балансирайки няколко длъжности на непълно работно време, докато същевременно се уча на езика сама. Получавах само 40 паунда за 16-18 часа работа на ден. Работя като барман, после като чистачка и накрая детогледачка. Година по-късно успявам да стартирам собствен бизнес, фирма за почистване. Днес, 20 години по-късно, тя продължава да ми носи отлични приходи. Имаме екип от над 200 човека и бизнесът ми се развива с много добри темпове. Вече съм лидер, бизнес дама и опитен инвеститор. Имам няколко фирми и се занимавам с инвестиции в имоти и както на фондовата борса. Изнасям презентации, помагам на хората да живеят по-здравословно и по-пълноценно, а също да се научат да водят минималистичен начин на живот. Разполагам с няколко сайта на тема здраве и уелнос, дори имам собствен Green Living бранд и Кобраво. Когато започвах, нямах никаква представа за това, което ме очаква. По пътя към успеха се сблъсках с редица премеждия и научих много неща за бизнеса и инвестициите, за лидерство и менеджмент, както и за света като цяло. Постигнах много неща, за които дори не съм и мечтала преди 20 години. Сега целта ми е да помагам на хората да постигнат техните мечти, те да си помогнат сами на себе си. Именно за това създадах Lifestyle Tips by Antoinette като място, където да споделям моя опит. Искам да ви помогна да постигнете и вашите мечти. Искам да ви предоставя свободен достъп до нещата, които знам. Да ви покажа грешките, които съм правила, за да можете да се получите от тях, без да се налага да търпите последствията. Това ми вдъхновява да провеждам вебинари и семинари, да публикувам електронни книги и да създавам курсове за бизнеса и инвестирането. Последвайте линковете по-долу и започнете пътешествието си към успеха сега. Очаквам да се абонирате за моя YouTube канал и моя уебсайт. Имам и Instagram Lifestyle Tips by Antoinette. Не губете и минутка дори, за да може да започнете и вие вашия път към успеха и финансовата независимост. И така, очаквам ви! Свържете се с мен! Съвсем доскоро! Чао-чао!